С всички мъже, с които говоря, винаги, които искат да се присъединят към мъжките групи, винаги ги питам два въпроса. Едното е какво искаш да вземеш от групата и второто нещо, какво искаш да дадеш на групата. Почти 90% от мъжете казват нещо от сорта на това, че искат повече растеж като мъж. Ето едно непопулярно или малко популярно мнение на това как истински да порастеме като мъже. И то е да станем бащи. Защото ще има адски много предизвикателства, повече отколкото можеш да си представиш. Адски много саможертва и супер много отговорност. Но мисля, че тия неща говорят дълбоко в сърцата на много мъже, знайки, че това по някакъв начин ни укрява вече, живота едва не изисква да се качиме на следващото ниво. И помня, когато на мен ми се сервира чаша бъда баща за първи път, бях в някакъв ступор. Бях напълнил гащите супер здраво, ако трябва да съм честен, и след около 35-40 минути гледане в една точка и размишления за изборите ми в живота, в същото време усетих, че наистина нещо ме укрили, знайки, че сега окей, трябва вече да кача следващото ниво. Живота изисква нещо тотално различно от мен. И да, предизвикателства и саможертва и отговорност в изобилие. В същото време ще вземеш 10 пъти повече, поне от моя опит. Сега, знам, че ще има хора, които ще ми скочат една в коментарите и ще кажат, че утре сутрин ще се будат с приятелката или с съпругата си и кажат, Павката ми каза, че за да израста истински като мъж, трябва да стана баща. Аре да се почваме сега. Не казвам това. Очевидно трябва да има някакво хигиенично време, заедно за да се опознали, да сте на най-съща страница, да има допирни точки по отношение на ценностната ви система. И най-вече ти да знаеш кой си, къде отиваш и какво искаш. И това идва с опит. Няма някакви кратки пътища. Просто трябва опит. Няма заобиколен начин да го постигнеш. Това отвен с преживяване. Обаче, няма... И това защо мисля, че истински трансформиращо, защото си е трансформация, инициация по някакъв начин. Част от тебе трябва да умре, за да даде място на друга част от тебе да се развива, която ще може да поема отговорността и бремето на това да си баща. Наскоро си говорих с два много добри приятели, познаваме се почти от 30 години и слушайки, защото сме разпръсти в 3 държави, слушайки техните проблеми и предизвикателства и споделяйки моите, и двамата са малко в ступор, нали, как успяваш да се справиш с толкова много неща. И не казвам, че съм някакъв супер баща, макар че това ми е стремежа. Защото много пъти се провалям и то се провалям публично. И трябва да продължиш по някакъв начин. Просто живота изисква тотално различни неща от тебе. Гледайки себе си, къде съм бил преди 5 години, къде съм сега и проблемите и предизвикателства, които съм имал преди 5 години, къде съм сега, изобщо не могат да се сравняват нещата. И това мисля, че само родители ще могат да се припознаят в нещо такова. И виждам адски много мъже и аз бях честно казано в това, да не изглежда, че съдя другите мъже или че съм по-добър по някакъв начин, защото не съм. Бях попаднал в този капан на това дали съм готов достатъчно. И не мисля, че мога да си някога готов на 100% за нещо такова. Да, говорихме вече нещата с партньора, да знаеш, че е правилният човек и да сте на най-съща страница, но тия неща в главата мен достатъчно добре ли съм подготвен психически, емоционално, достатъчно успешен ли съм, пък достатъчно преживявания или съм имал, или достатъчно финансово добре ли съм. Всички легитимни въпроси, обаче няма подготовка, освен опита и да скочиш в нещо такова. И това го виждам и при доста други мъже, защото истинска такава трансформация не може по някакъв начин да се замени с мъжки уикенди, с преживявания, с успехи. Да, това само по себе си има някаква стойност, но истински растеж ще може да бъде предоставен с една такава инициация. Да. Толкова. Ако ви е харесало това видео, кажете ми в коментарите. Ако пък имате други въпроси, на които искате да отговоря, оставете ги в коментарите и ще се опитам да направя видео за това. Благодаря.